Слава да бъде на Господа, мили брати и сестри. Притча 4. Послушайте, синове мои, бащи на поука, и внимавайте да се научите на разум. Понеже ви давам добро учение, не оставайте наставлението ми. Когато и аз бях син на баща си, гален и едничък на майка си, баща ми ме наставляваше и ми казваше: нека държи сърцето ти думите ми, пази заповедите ми и ще живееш. Придобий мъдрост, придобий разум, не забравяй моите думи, нито се отклонявай от тях. Не оставяй мъдростта и тя ще те пази. Обичай я и ще те закриля. Мъдростта е главното. Затова придобивай мъдрост. Каквото и друго да си придобил, придобивай разум. Въздигай я и тя ще те въздигне. Когато я прегърнеш, ще ти докара слава. Ще положи на главата ти венец на благодат. Ще ти даде корона на слава. Слушай, сине мой, приеми словата ми и годините на живота ти ще се умножат. Наставлявам те в пътя на мъдростта, водя те по прави пътеки. Когато ходиш, стъпките ти не ще бъдат стеснени и когато тичаш, няма да се спънеш. Хвани се здраво за поуката, не я оставяй, пази я, понеже тя е животът ти. Не влизай в пътеката на нечестивите и не ходи в пътя на злите. Отбягвай този път, не минавай по него, отклони се от него и отмини. Защото те не заспиват, ако не сторят зло, и сън не ги хваща, ако не спънат някого. Понеже те ядат хляб на нечестие и пият вино от насилие. Но пътят на праведните е като веделината на разсъмване, която се разискря в ярък ден. Пътят на нечестивите е като тъмнина, не знаят какво ги спъва. Сине мой, внимавай словата ми, приклони ухо към беседите ми, да не се отдалечават от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си, защото те са живот за тези, които ги намират, и здраве за цялата им снага. Повече от всичко друго, що пазиш? Пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Махни от себе си лъжливи устни и отдалечи от себе си коварен език. Очите ти нека гледат право напред и клепачите ти нека бъдат насочени право пред тебе. Обмисляй внимателно пътеката за нозете си и всичките ти пътища нека бъдат сигурни. Не се отбивай ни надясно, ни наляво. Отклони ногата си от зло. Амин. Нека Бог да ви благослови.